Дигитална карта и 3D холограми във Военноморския музей във Варна представят по атрактивен начин подводните съкровища в българската акватория на Черно море. Иновативните продукти са част от резултатите, постигнати по проект Съкровище, финансиран от Европейската програма Черноморски басейн. Дигиталната карта, която е на български и английски, предоставя подводни исторически, културни, археологически и природни обекти. Освен това, има информация за животинските видове в Черно море. Включените обекти са повече от 60, а ако бъдат направени нови открития, те може веднага да бъдат допълнени. Освен това са показани най-често срещаните образци на флората и фауната по нашите брегове, като има към тях и кратка информация за всеки един обект. Картата е интерактивна, дава възможност да се навигира по нея и всъщност представлява интерес за всеки, който е запознат с новите, модерните компютърни технологии. В същото време не е никак трудна за работа, тъй като всеки може да работи на практика с един смартфон. Предполагам, за децата представлява още по-голям интерес? Да, за децата е изключително интересна. Те непрекъснато, всеки, който влезе в музея, на практика се залепа за тази интерактивна карта. Освен картата, посетителите на Военноморският музей във Варна могат да видят и холограми на открити на дъното 4 от археологическите находки древни кораби. Те са в специален дисплей пирамида. Тези холограмни изображения дават възможност да се види точно как са изглеждали тези кораби, как са потънали, позицията в която са потънали на морското дъно. Така че представят една по-различна картина на нашето морско дъно. Проектът предвижда дигиталната карта и холограмата да останат в Военноморския музей във Варна за следващите 5 години, като срокът може да бъде удължен.